Ето пак едно прекрасно местенце и заливче в Валет в Малта. Ето в мен. Колко съм хубав. Мястото е Марсакслок. Прекрасно местенце наистина. Средиземно море. Моето любимо моренце. Водичката дълзва и в този залив с много лодчици. Е, не е съвсем кристално чиста, но е доста чистичка за лед като този. Окей, райти. Много ми харесва. Пак това нещо означава такъвта тази скулптура. Човека излиза от морето с... Ау, рибки! Холи моли, как сте влязали такъв, рибки? Но... Рибки, къде е? Браво, живеят си рибки.